Здравейте хора, аз съм Мони и днешната тема е какво има в чантата ми. Която моята чанта не е дамска, защото аз не обичам такива глупости, нали, така да си държа чантата или нещо подобно. Аз обичам спортните чанти. И да, това е една от чантите ми, които не знам защо, но най-много нося. Защото сигурно ми е най-удобна. И да, така, влиза почитаемия гост, моята чанта. Дън. Ето я. Това е моята чанта. И да. Така, да започваме. Значи, има брошура от Speedville School, в което училище чак да бъда, но аз съм с друго. Така, хвърляме на земята. После ще събирам като тяло. Днешната брошурка, която ми я дадоха на центъра в Челтънхам и да, в Лондон, в Англия. И да, това е за концерт. Пак хвърляме на земята, после ще имам да събирам. Четка за коса. Това няма да хвърлям. От това, от Happy Studio, от Макдоналдс. Тук също има нещо от Макдоналдс, което не знам какво е. Да, сещам се. Това го изрязах от детското меню на брат ми. Топлак. Бележка. Така да я схвърля. Това нещо на Little Mix, казва се албум. И да. Ето го дискът. Имам такива много. Това тук нещо ще падне, слагам го на бюрото, няма да го сложа. Албумът ми, който трябваше да си преценивам снимката от училището в България. И да, ето ми и мен. И да. Още нещо от Макдоналдс, което е абсурдно, защо събирам такива работи. Новата колекция на стикис. В кутийка. Най-много ме кефи това. Имам две от него. Игра с малки играчки. Кефи ме да ги събирам. Щипка. Оле, мили. Мили боже. Добре, че е това клипче да се разчита с чантата. Нормално е. Дезодорант. Нивея. Чадър. Бележка от Вилко. Бележка от Primark. Магазин за дрехи. В първия джоб. Сега ще търсим тук какво има. Happy Studio. Една безплатна книга. Картон. Ужас. Салфетка. Happy Studio. Оле, за какво са тия работи, бе, хора? Не знам какво е това, но е някакъв магазин, не знам, бензиностанция, нещо подобно, къде съм спирала да си вземам нещо. Салфетка, звездички и глупости. Така. Чакайте сега прибера всичко обратно, че тук стана олелия. Малеле. Ай! Сложих я най-накрая. Извинявам се за брат ми отзад, но той е малък и не разбира изобщо какво да ви кажа. Някой ми е писал. Така, изхвърляме в коша. И да, и ме помолиха да отговоря на няколко въпроси. И въпросите са тук на едно листче. Чакайте да го взема. Да, значи, първият въпрос е: харесваш ли Little Mix? Обожавам ги! Вторият е: харесваш ли One Direction? Yes. И харесваш ли да слушаш музика? Кой не обича музика, бе, хора? Така. В какви парични условия сте в Англия?
в смисъл парични условия, какво искате да кажете, бе хора, пишете по-смислено, не знам защо, извинявам се за това. И парични условия, не знам какво е, но ще кажа, че сме в паундове и пенса. И да, не сме в левове, както знаете. Така, четвърти или кой въпрос стана, не знам, е дали съм хейтърка. Не. Другият, имам ли Ask? Да, имам, ще кача линка в описанието на клипа и да, ще го видите всичко в описанието. И фейсбука ми ще видите и всички такива. Как са ми трите имена? Няма да кажа трите, ще кажа само двете, защото малко... Да. Оле, той кичур тук много ме дразни. Двете ми имена са Моника Момчева и да. На кого си кръстена? На баща ми съм кръстена и да. И колко човека има в твоя град? Откъде да знам, не съм ги броила, но са около 230 хиляди. Как се казва майка ти? Майка ми? Шегувам се, просто няма да казвам имена. Какво е... Какво? Тия са ми ги писали на английски, само че аз ги правя на български, защото... Да. Не мога да го разбера това и няма да го казвам. Така, какъв цвят са очите ти? Сини. Какво е любимото ти питие? Ами аз не пия Кока-Кола, нито Пепси и такива работи, защото ги смятам за вредни и не пия по принцип газирано. И любимото ми питие е вода или фреш от портокали, от грейпфрут и такива. Така. Знаеш ли бандата Мом? Не се сещам, но може би съм я чувала някога. И да, аз постоянно слушам музика. Коя е любимата ти песен? Много са, но една от тях е Where Are You Know на Skrillex и Justin Bieber и Good For You на Селена Гомес. И да, и много такива. Така, за колко пари по принцип си пазаруваш от магазините за дрехи? Не знам, смисъл, ако влезе, например, в Primark и такова, това са големи вериги, които са... И да, понеже харча там около 100 паунда, не знам защо, просто много неща има за харесване. И да, така, и това са въпросите. И петия ми въпрос пише, не петия ми последния, не знам кой е точно на... Обърках се. Не знам кой е наред и да, ще трябва да ги броя и ще стане мами на... Така че, ако искате, абонирайте се за моя канал. Мисля, че ви е харесало. Натиснете хент нагоре, хент нагоре. Ако не ви е харесало, не е мой проблем. Всъщност мой проблем е. Не знам. Ако не ви е харесало, натиснете палец надолу, което за мен ще е трагично. И да, така. Мисля, че ви е харесало. Ако искате, се абонирайте за моя канал, гледайте клипчетата и следващото клипче пишете отдолу какво да е без предизвикателства, защото един път правих с приятели предизвикателства и тогава ме предизвикаха да изям канела. 2 лъжици канела. Това е отвратително, хора, не го правете. На терасата бях лапнах лъжицата и ужас. И да, ще направя после 7-секундното предизвикателство с един батко и така. Нали го знаете какво е? Шепнестото предизвикателство няма да го правя, защото няма с кого да го направя, никой не иска. Съжалявам Стефи Пейчева, която ме беше накарала да го направя, но няма да стане. И ще кача едно друго клипче, което ще е май. И така. Ще спирам камерата вече и довиждане до следващото клипче.